Не, Дугла! Ти си по-фанкито ви това става. Ники, я виждам и не виждаш след. В не, в един кашон. Айде, лоте да видите, добре ли са тия топки, не са ли? Адео, това да видя, бе, имаш ли удар с тази топка или? Стой тук, поне да си. Тук ли да го? Еми да. Окей, Ница, дай заставаме тук. Ние за нас.